проведохме среща с ръководството на парламентарната група на Политическа партия ГЕРБ. Смятаме, че този старт на диалога, тази среща беше един необходим разговор, който отговаря на очакванията в обществото, парламентарните сили да водят помежду си диалог. Искам още в началото на разговора да кажа, че това не е разговор и не беше среща по преговорен процес за съставяне на правителство. Това беше среща, в която разликата беше, че говорихме по теми, национално отговорни теми, които вълнуват българското общество. И в тази среща БСП и Коалиция за България поставихме именно такива теми по политики. В хода на срещата се откриха няколко важни теми, национално отговорни. Бързам да кажа, че това е нашето разбиране за правене на политика, именно, че политика се прави с диалог. Бюджет се приема с диалог, реформи се правят с диалог. Искам да уточня, че в тази среща влязахме с самочувствието на това, че БСП е политическата сила с най-голям парламентарен опит. И държа да кажа, че през всичките тези години ние сме имали с ГЕРБ, аз ги определих като антагонистични отношения, имали сме много спорове, но те не са били на проектен принцип, те са били същностни по политики и начин на управление. Затова и днешния разговор беше именно по политики. И тъй като в разговора се откориха няколко задължителни решения, които трябва да вземе това Народно събрание и които няма как да се случат обаче без такъв тип разговор и диалог, аз сега ще ги откоря пред вас. Това, разбира се, първо е бюджет 2025 и опасностите пред финансовата стабилност на държавата, необходимостта от гарантиране на социалните права на българските граждани. Поставихме една изключително важна тема и информирахме ГЕРБ за искането, което внасяме до Конституционния съд, за отмяна на противоконституционните, според нас, текстове, които бяха приети като поправка. Държим и настояваме в бюджет 2025 да бъдат защитени, отстоявани социалните ангажименти на държавата към българските граждани. Много важна тема, гарантиране на енергийната и икономическа сигурност на България. И тук като акцент изведохме и като общо разбиране необходимостта от отлагане на либерализацията на тока за бита. Както и, разбира се, поставихме теми, касаещи здравеопазването, подобряване живота на българските граждани и необходимостта от легитимност в избора на регулатори и нови съдебни органи. Това са общо кръга от теми и разговори, по които водихме този диалог, или по-скоро стартирахме този диалог с уговорката, че това е процес, че това е начало на такъв тип диалог и оставя вратата за допълнителни разговори по тези именно теми, които днес поставихме на срещата.